Илиева, която е заместник-председател на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България и член именно на тази комисия за дейността на групата около нотариуса. Тя заяви така: мрежата около Мартин Божанов нотариус е много широка, целенасочена и създадена много отдавна с цел нездравословно влияние. Какво обаче могат да направят депутатите в тази временна комисия? Докъде им така допускат и правомощията да стигнат? Всичко това коментираме сега с Атанас Зафиров от БСП, който също е член на тази временна комисия. Здравейте, господин Зафиров. Благодаря ви, че приехте поканата ни. Здравейте. Какво се случва? Кога е първото заседание на тази комисия, която се създаде миналата седмица? Доколкото разбрах, трябваше още тази седмица да започнете с първо заседание. Първото заседание беше вчера. То беше аз съм пропуснала. В рамките на няколко часа. Но бих искал първо да кажа, че самия факт за създаването на такава комисия показва от една страна пълното недоверие, бих казал и в голяма степен и неспособност на органите на съдебната система да функционират по нормалния и законен начин. И от друга пълната неспособност пък и на изпълнителната власт да контролира правоохранителните органи, които би трябвало също да са активна страна в този процес. Но на практика и от, включително и от разследванията около този случай, излиза, че те вместо да изпълняват конституционните си функции, в някаква степен дори част от тях и са подпомагали дейността на подобен тип престъпни групировки. Това са част от нещата, които стоят на вниманието на тая комисия, но пак да кажа, фактът, че се налага след 4 години след излизането на тези материали в публичното пространство, 4 години след като всички съответни органи в държавата са били сезирани по надлежния ред, факта, че се налага народните представители да взимат в свои ръце нещата, показва наистина един тотален, бих казал, институционален колапс в държавата и една много... Добре, много дайте лоша да излезем извън клишетата, и понеже ви задавах изключително глупав въпрос като начало, кога е било първото заседание, и сега ми изниква репортажа, който снощи гледах в новините на Нова. Николай Стайков, искам с това да се захванем първо. Поискахте от Николай Стайков от Антикорупционния фонд да даде имена, списък на хора, които изникват в техните разследвания. Фокусирам се върху разследването последното, когато се така освети образа на Мартин Божанов с прозвището нотариуса, но и със сигурност ето от Има такъв народ и Гроздан Караджов поиска да се засегне и разследването на Антикорупционния фонд 8-те джуджета. Николай Стайков обаче ви отговори, че е много лесно вие сами да стигнете до тези имена и си имат своите аргументи да не дават конкретен списък, защото стана много модерно да си говорим за списъци през последните дни. Вие стигате ли до някакви имена? Ще тръгнете ли в някаква посока? От едната нишка, както казва Илиева сутринта, да стигнете до финала на мрежата, до последната нишка. Защото се говори за замесени политици. Да, трябва да е ясно, че няма как нашата комисия да се превръща в разследващ орган. По отношение на замесени политици, аз конкретно зададах въпрос на нашите гости. Така. В хода на тяхното разследване, излезли ли са имена на конкретни политици? Отговорът беше не. Аз всъщност разбирам тяхното поведение, защото те също не са разследващ орган и е много трудно да правят квалификации, обвинения, но за сметка, изключително и с конкретни имена, но за сметка на това те подадоха доста жокери, както те ги нарекоха, към ръководството на комисията. И аз се надявам то да се съобрази с тези жокери, за да започнем да работим по съответната конкретика. Дайте сега да влезе в деталите по жокерите. При добро желание много бързо може да бъде съставен списък на лица, които биха били интересни и полезни за работата на комисията. Единият жокер беше изслушванията на бившия главен прокурор в Народното събрание през изминалите години. Говорите за Иван Гешев. Да, вторият по-интересен за мен жокер беше една препратка към една част от дейността на тази престъпна групировка, именно свързана с... защото те освен с рекети, с изнудване и с уреждане на присъди и на оправдавания, са се занимавали с имотни измами, за което също са ползвали съответните протекции, и то на високо ниво, защото мащаба на тези имотни измами, доколкото разбираме, е огромен.
И много лесно това би могло да се провери в съответните имотни регистри и така нататък, за да се видят свързаните лица, хората, които са участвали в тази схема, хората, които са пострадали от тези схеми. И оттам може да започне голямото разплитане на нишката. Другия интересен акцент, който беше поставен, беше, че е възможно този човек, убития Божанов, да е бил и сътрудник на правоохранителните органи, които също би могло да означава, че е ползвал някаква протекция и някаква форма на чадър, което му е позволявало необезпокоявано да изпълнява и престъпната си дейност. Ето ви няколко така теми за размисъл. И още нещо само да кажа. Вижте, много просто, от нещо много просто трябва да се започне. Аз не съм убеден, че всички членове на комисията са гледали двата филма на Антикорупционния фонд за 8-те джуджета и за и второто за конкретното разследване за Божанов, където между другото има потрясаващи неща. Те 4 години са в публичното пространство. Точно така. Тези филми, но се оказа, че някакси са останали в страни от фокуса на общественото мнение. Мисля, че най-простото нещо, което трябва да се направи, да се започне да се изгледат поне тези филми. И оттам са казали доста неща. Кажете ми, откъдето да се започне. Какви реални действия може да продължи тази временна комисия да извършва? Защото, пак подчертаваме, тя не е разследващ орган. И вероятно имате някакви ограничения. Ако щете и по отношение дори на информация, която си е информация единствено само за правоохранителните органи. Тя не може да се разпространява. Точно така. Вижте, нека първо още нещо да кажа. Аз не искам да говоря политически, но въпросът има и политическо измерение. Вижте, тая комисия е зачената по принцип в грях. Защо? Ами факт е, че в тая комисия от 17 члена опозицията има представители 4. Ето това е факт. Въпреки, че първоначалната идея беше тая комисия да бъде на паритетен принцип, за да очакваме все пак някакъв по-обективен разговор и ако се стигне до някакви конкретни такива разкрития, които касаят под някаква форма хора, участващи в управлението на страната в момента, то да разчитаме и на обективни решения, които да вземе тая комисия. Не бяха приети тези наши съображения. И по хода на вчерашното заседание аз имам основание да смятам, че по-скоро резултата от работата тая комисия ще бъде формален. И въпреки всичко е важно все пак да се извадят и да се кажат на висок глас на българското общество част от тези неща, защото, както правилно казахте, ние все пак сме лимитирани в нашите възможности. Тук парадоксът е, че се очаква от разследващите да разследват себе си. Знаете ли, на мен ми се случва да обяснявам, че медиите не са разследващи органи, те могат да правят разследвания и правят разследвания и предават разследвания на правоохранителните органи, обаче те очевидно нищо не са направили и не са се сезирали кой знае колко много по повод случая. И да ви кажа, няма да се откажем да питаме за имената, защото в крайна сметка се оказа, че излизат чудовищни неща, а нали сме правова държава все пак. А търговия с влияние, изнудвани хора и така нататък. И това нещо го наблюдаваме не от преди 2-3 години, а сме го наблюдавали с имотните измами на Мартин Божанов от преди 10 и повече години. В репортажите, пак повтарям, за пореден път цитирам колегата Лора Крумова, защото тези репортажи ги видяхме години по-късно, миналата седмица. Задах конкретен въпрос вчера на нашите гости. Има ли връзка между пресните оставки в Софийска районна прокуратура и тяхното разследване? Категоричният отговор беше да, има връзка между двете неща. Ето ви първите имена, откъдето може да се започне. Имате ли? Добре, това е от една страна. Софийската районна прокуратура. Обаче Зартова, която беше шефка на тази районна прокуратура, която подаде оставка и е част от хората, за които вие говорите и сте питали вчера, има ли връзка с техните оставки и са ви казали да. Тя пък каза, много е любопитно и много е интересно да се погледне и разследването 8-те джуджета. Като това беше, сега знаете какви са спекулациите, изобщо какво, как, по какъв начин беше намесено името на настоящия главен прокурор в това разследване. Там се споменава неговото име. Там имате ли някакви опасения? Не, вчера беше коментирана тази възможност да се обединят двете теми. Дали все пак ще се стигне до такова решение, предстои пленарна зала да вземе своето решение. На този етап комисията се занимава само с темата Мартин Божанов, но има достатъчно основание да се смята и нашите гости бяха категорични, че има сериозна свързаност между
между двете разследвания, като даже в първото от тях фактологичните доказателства са на много, много по-сериозно ниво, тъй като там има и доказан трансфер на средства, за разлика от второто разследване, където има само подозрения. И друго нещо много важно пропуснах да кажа. Вчера пак на мой въпрос, освен политици, има ли и други замесени контролни органи, получих отговор, че по някакъв начин са причастни към цялата тая схема са били служители на НАП, служители на ДАНС или бивши служители на ДАНС, други контролни органи. Въобще, наистина е една много стройно изградена система за престъпна дейност, която трябва да бъде много внимателно наистина осветена. Знам, че трябва да ви пуснем след малко, имате някакъв друг ангажимент, но ще се изкуша за още един въпрос. Моля ви бърз отговор. Смятате ли, че тази схема, тази мрежа е действала без знанието на главния прокурор? Възможно ли е да действа подобна мрежа без главния прокурор да знае? Така, цитирам съдия Дишева от вчера в ефира на Нова, която каза: странно е да не знае главния прокурор, не би следвало да не знае. Ако не знае, не му е мястото там. Аз разследването е на прекалено ранен етап, за да правя каквито и да е заключения, така че се въздържа от всякакви подобни внушения, най-малкото защото липсва базова информация. Но при всички положения е притеснително, че толкова години, видимо, тази схема е работила, не е обезпокоявана и е стигнала до най-високите върхове в държавата. А защо БСП не инициира някакви действия, не направи по-силно като обществен отзвук с ваши изявления, тези случаи за разследванията 8-те джуджета и на антикорупционния фонд? И сега Мартин Божанов в последствие така разнищва и прави така, че кашата и мръсотията да излезе на повърхността? А вижте, темата е съвсем прясна. Значи, всеки ден излизат допълнителни обстоятелства, които само тяхното осмислене отнема значителен обем от време. Ето само вчера разкритията на аз ви питам за преди години. Пак казвам, тези разследвания са от преди 3 години. А съдия Цариградска е споделила своите притеснения за живота си още преди години. Говорила е, публично е, изслушвана и така нататък. Имала е назначена охрана. Чудя се, защо сега всички говорят за това колко ни е изстрадала правосъдната система, а пък не са извършени действия. Дайте да не се фиксираме в БСП, защото БСП не е БСП. Вие просто сега сте в ефира ни. Която може да носи някаква отговорност за тези неща, които са се случвали. Знаете кой управляваше дълги години България. Знаете колко записи в публичното пространство изтекаха. Ема вие също бяхте управляващи. Наскоро продължаваме промяната. Крайна сметка и в Министерския съвет. За 6 месеца могат да се решат проблемите. Приемате го персонално. Въпросът ми е глобален. Какво можеха да направят партиите? Приемате персонално въпроса ми, а не трябва. Аз твърдя, че Българската социалистическа партия винаги, особено с последните близо 8 години, е била изключително чувствителна по темата корупция, антикорупция, борба с корупцията, последователна в това отношение и винаги ние сме вземали своята активна политическа позиция по подобни казуси, включително и казусите, които в момента обсъждаме. Ако погледнете, за 8-те джуджета говорили ли сте? Ако погледнете архивите, ще видите, че сме вземали позиция. Добре. Друг е въпросът, че не е имало кой да ни чуе и не е имало кой да свърши работата. Дано сега да я свършите, господин Зафиров. Наистина. Очакваме да разберем имена. А пък ваши колеги говорят за списъци с имена на магистрати. Ползвали се от частния клуб на Мартин Божанов. Разбираме, че такъв списък е предаден от господин Атанасов на председателя на комисията. До вас стигна ли този списък? Не, до нас не е стигнал. Кога? Този списък. Ето, публично в ефир отправям и призив към председателя на комисията този списък да стигне и до нас. Вижте, вие не може ли да си го поискате? Представителите директно на опозицията сме само 4 човека в тази комисия, но искам да ви уверя, че ще работим като за 40. Аз очаквам от вас да поискате този списък. И следващия път, като се видим, да го имате и вие. Вече сме го направили. Благодаря ви, господин Зафиров. Успешен работен ден. Реклама сега, уважаеми зрители. След малко поглеждаме с икономиста Георги Ангелов. Сменяме темата. Естествено, за момента, след малко ще се върнем отново на трусовете в правосъдната система покрай случая нотариуса. Но Георги Ангелов ще бъде тук при мен. Нови данни за инфлацията от националната статистика излязоха, така че ще коментираме на къде вървим ние и по пътя за еврозоната през погледа на критерия, който трябва да достигнем на тема инфлация.